Ей! И да го мислим, и да го не мислим, Библията е ясна, че човек трябва да ходи на работа. Споделям на екрана. Днеска сме пак в Първо Коринтияни, 7-та глава. Така, в последното видео говорих за това, че не е редно християнин, който е част от тялото на Христос или от неговата църква, да иде и телесно да се свържи с блудница. Защото по този начин отнема части на Христа и ги прави части на блудница, с което развенчах митовите и легендите за това, че видиш ли, мъж и жена стават едно само когато са в брака. Няма такова нещо. В брака е законното ставане на мъж и жена едно в една плът при полово сношение. Но, ако това нещо се случи без брак, тя пак стават едно. Което е незаконно пред Бога, но така или иначе те стават едно. Затова Павел, апостола пак тук в Първо Коринтияни, каза, че ако някой спи с блудница, т.е. проститутка, обикновено, това се има предвид. Защо тая проститутка там е сложена? Защото в Коринтската църква, който не знае, е имало храм в Коринт на някаква езическа богиня, Артемида, Теония, някакви гръцки, и там едно от ритуалните поклонения е включвало съвокупление с момичета от храма, с жрици на любовта в самия храм. Следователно, те там са си го живеели, нещо като народна традиция. Да идем да се поклоним на Артемида, младите момичета ще ни покажат Божията любов, те да се каже. Затова той го казва, то не е така просто сложено там. В посланието към евреите е казано с една сентенция, която е ясна и много силна. Женитбата да бъде на почет у всички, а леглото или съпружеското легло, просто леглото, не е осквернено, защото Бог ще съди блудниците и прелюбодейците. Женитбата на почет у всички, това автоматически значи, че като се съберат мъжа и жената, трябва да са в брак, бракосъчетание, което автоматично означава, че не трябва да са блудници, т.е. леглото да бъде чисто, няма значение кое е легло, извършили са на него секс без брак, съответно това е блудство, и ако е станало по някакви такива невъздържания, страсти, и младите не са издържали още по време на годежа и напред-назад нещо там са объркали работи, да, пред Бога има покаяние, но е добре човек да се въздържа, защото после той му остава като една черна точка и сатана му го препомня. Също важи и за прелюбодейство, и за какъвто и да е друг грях. Кражба, лъжа, за убийство няма говорим, това е много голяма черна точка. Но моята работа не е тук да ви класифицирам греховете, той между другото. Тоест, женитбата на почето всички и леглото да бъде неосквернено, защото Бог ще съди и блудниците, и прелюбодейци. Нито блудник, нито прелюбодеец, казва апостол Павел, няма да влезе в Божието царство. Така че относно сексуалните практики, виждате, че Библията се занимава и е сериозно така, как да кажа, подковано цялото нещо. Тоест, ако мъж и жена живеят на партньорски начала без брак, защото брака означава обвързаност, брака означава отговорност и задължения, означава смяна на името, означава споделяне на имот, пари, това и това, защото знаете, че при развода какво се случва, нали? Особено в Америка, нали? Там самия брак в повече случаи се явява като капан за много хора, и затова много хора, особено мъжете, не искат да живеят с брак. Защото има жени, които им казват златокопачки, идат там, иджи биджи, ала лабала, и накрая му вземат всичко. Аз съм го казал, тук в Чехия
хората са практични и прагматични. Като се сключва брак, жената влиза в един апартамент от мама и тати, с висшето образование и с две каруци вълнени чорапи. Той то. Мъжът влиза с една селска къща от мама и тати, две коли, едната разбита Шкода, другата Заска и с 2 милиона крони кеш за къща. Примерно. И също влиза с една каруца шошони от майка си, която някъде далеч във времето е българка. Примерно. И плете шошони. И всичко това се пише в предбрачен договор. Кой с кого влиза, кой с кого влиза. Тоест, ако стане евентуално нещо или развод, няма претенции, няма деление върху това, с което човека е влязал. Да няма унеправдаване, което е справедливо. Защото по американските закони съм чул, че не половината от нещо, ами жените им вземат почти всичко и у нея остават на улицата под моста. Някои извършват самоубийство поради тези причини. Така. И после вече, ако нещо се придоби, апартамент, кола, това по време на брака, това вече е общо и се дели. Освен ако човека не е изключително тактичен, примерно мъжа, и правят такива тактики, ще купува нова кола, някой мазен Мерседес, я го туря на фирмата на мое име. Разбирате ли? И това се прави. Аз ви говоря за нещата от живота какви са. Жената, примерно, ЕСКО регистрира се там една фирмичка, еднолична Тойону и примерно прави бизнес, нещо, продава шошони, продава цветя Тойону и парите примерно отиват в фирмената сметка. Аз не съм адвокат, ама ясно е, че фирмата не са нейните лични финанси, при все, че тя е там някакво юридическо лице и т.н. Може би там да има някакви клаузи, които са трудни. Така, значи автоматически се изключва живеене без брак, случайен секс с тоя оня и изневяра по време на брак, което е прелюбодейство. Така, леглото трябва да е неосквърнено. Чужди елементи там не трябва да са. Ако човек е християнин, човечката е християнка, няма право на предбрачен секс. Няма право да се вземе за мъж невярващ. Той е препани камък за много хора. Има и мъже и жени, които вярват, защото в Първо Коринтияни пишело, абе, ти отде знаеш мъжа дали няма спасиш жена си, отде знаеш жена дали няма спасиш мъжа си. Отде знаеш? Аз те питам, откъде знаеш дали ще го спасиш или няма го спасиш? И откъде знаеш дали той няма да те спаси в кавички? 50 на 50. Защото ако една жена се вземе невярваш мъж, и той би и ходи по другите, и тя, защото много хубава християнка е, и не я пуска на църква, пък дори да я пуска, същевременно връща се, после той е пиян залян, бил с две жени, докато тя се покланяла на Бога, после я налегне и нея, ама голяма красота и изящество. Тук ви говоря за човек, който е християнин, жена, която е християнка, и напреки на въпреки на Библията, си взема невярваш човек. Носи си последствията. Дори да не спира да ходи на църква, децата няма да бъдат възпитани като християни. Статистиката казвала, че когато жената вярва, а мъжа не вярва, под 20% децата остават вярващи. Даже мисля по-ниско беше, 17%. Кога обаче мъжа е вярваща, жената не вярваща, тъй като той е главата, той е който определя, над 80% от децата, които са, заради бащата остават вярващи. Аз не казвам, че мъжа е без жената и жената е без мъжа, просто има някаква статистика и не трябва да се затваряме очи, че се правим на държми шапката, че чу скурчи. Тъй. И няма да има общи молитви, няма да е той, човека няма да споделя, женитбата да е на почет, леглото ни осквернено и нещата не са много хубави. Същото е мъжа, вземи си невярваща жена, много хубава, ракета, пружина, сексуална труженичка, ми тя ако е сексуална труженичка, байва е много ги разбира тия работи, не ти ли идва на къл, че много мъже вече се е карали, са е яздили, тя е издуха на кола. Каква ти е гаранцията, че тази сексуална труженичка, ракета, пружина, не ги кара наред?
ти благоверно да вярваш, Господи, благодаря ти за хубавата жена. Това е абсолютно омерзителна молитва. Господи, благодаря ти за хубавата невярваща жена, която ми даде. Бог не ти е дал. Ти си я избрал, Сатана ти е дал. Сега, тук в тая част на Коринтияните, която ще обсъждаме, исках да покажа преимуществото на вярващия пред невярващия. В първата част може някой да се отчаяли, ако някой иди при простутка, взема от Христос части на тялото му, прави ги части на простутка. Да, така е. Щом апостола го казва, така е. Забранено е за християните да ходят при простутки, храмова религиозна проституция, в който и да е храм. Ако е ставало полово сношение, защото младите са обичали, обаче родители им още забраняли и нещо там страсти ни държали, отиват, признават си, ако са църковни, пастора ще им дръпне ушите. Много случаи такива има. Още докато ги обучават, той го целуна, он е не издържал. Случват се тези работи. Няма се правите на луди, няма ми се правите на супер святи. Святи хора на то свят няма. Свят е бил единствено Господ Исус Христос. Всичко другото е сме в киреча. Аз трябва да ви говоря още малко и за зачатието. Та темата е за зачатието, за духовното блудство и прелюбодейство. Така, но сега сме в предимството на вярващи пред невярващи. Тук имаме заварена ситуация, в която Господ се изразява. Не е частен съвет и тълкование на Павел. Той винаги казва, това е от мене, препоръка от мене, позволение от мене, ама е, това е заповед от Господ. Сега, тук имаме нещо, което на първи поглед изглежда подобно. А на другите казвам аз, 1 Коринтияни 7 глава 12 стих. Ако някой брат има невярваща жена и тя е съгласна да живее с него, да не я оставя. Ако я има. И жена, която има невярващ мъж и той е съгласен да живее с нея, да не го оставя. Така. Сега някои тук казват, еми да, значи може се оженим за вярващи и за невярващи. Защото невярващия мъж се освещава чрез жената и невярващата жена се освещава чрез своя мъж. Иначе децата ви щяха да бъдат нечисти, а сега са святи. Така, виждате предимството, ако един е вярващ, заради него, заради неговата вяра и децата са чисти и святи, но това не означава, че партньора му е чист и свят. Пише, че само децата, продукта от тая връзка, децата са святи и чисти. Така че това е като благословение от Бога. Само, че тая ситуация не е защото някой мъж си е взел невярваща жена и не е защото някоя жена се дала на някой невярващ мъж. Това е заварена ситуация, когато двамата са били невярващи и единия повярва. Защото Библията категорично забранява вярващи да се свързват с невярващи. Вече ви го обясних. Каква е разликата? Когато християн отиде и спи с проститутка. Проститутката е ясно, че е невярваща. А Боба Мецо, аз познавам много вярващи жени, хубави проститутки в църквите. Еми, значи не са вярващи. Тук ти се говори за проститутка, която е към някакъв храм в контекста на Коринт, но това означава всякакъв вид проститутка. С това автоматично Библията ти казва, че ако християн ти не трябва да ходиш да търсиш платена любов. Точка по въпроса. Ще караш на мокри сънища. Мокри сънища, като си мъж. Като си жена, не им знам имат ли мокри сънища, когато имат... да има. Така. Обаче тук Господ казва, че ако вече има брак, защото ходенето при проститутка или блудството, или проституцията е без брак. А виждате тук уважението на Бога към неговия собствен закон. Без значение, че двамата са невярващи, имат ли брак, пред него те са угодни. Защото те живеят в брак. Обаче да речем, в този брак, където са невярващи, единия повярва. Сега настава конфликтна ситуация, че невярващи, ако иска, може да напусне. Ето това нещо показва, че преди това другия
не е бил вярващ. Двамата са невярващи, пият ракийките, салатките и заедна жената повярва и мъжа. Ооо, какво стана моята жена? Каква сектантка сега? Тук ще вземат парите душата туми. Нищо сектантка. И той може да реши да напусне. И тук вече нали противоречието е. Как нали няма развод? Господ не одобрява развод. Брака е завинаги. Завинаги мъжът е вързан към джанката, към сливата и жената завинаги е вързана към краставиците. Към корена на краставиците. Точка е въпрос. Ако ждеш, имаш един корен, дет ражда краставици и там си. Не може да пред другите оранжери. И мъжа, джанката и там се вързан като но магари. Примерно, нали го казвам малко така по завуалиран. Обаче се оказва, че невярващия мъж, ако иска, може да напусне. Защо бе може да напусне? Как така Библията си противоречи ли? Но ако невярващия вика напусне, нека напусне. В такива случаи братът или сестрата не са заробени. Бог обаче ни е призовал към мир. Ето сега тук е голямото оправдание на тези, които искат, напреки на въпреки на Божието Слово, да се вземат невярващи. Без да знаят, че това е голяма вреда за тях. Защото откъде знаеш жена дали няма да спасиш мъжа си? А откъде знаеш, че ще го спасиш, да попитам аз? Или откъде знаеш мъжа дали няма да спаси жена си? Основната разлика тук и между другото слово, в което вярващ прави частите си на част от невярващ, е брака, брачния завет. Така. Но както Бог е отредил на всеки един и както Господ е призовал всеки един, така нека всеки постъпва и така нареждам по всичките църкви. Тоест, имаме прецедент, двамата са невярващи, единият повярва невярващи, ако иска може да напусне, но ако е съгласен да остане, вярващия няма нужда да го напуска. Разбирате какво съм опитал да кажа? Но ако невярващия напусне, братът е свободен или сестрата да се омъжи, да се ожени за когото си иска, но само в Господа. Аха! Но само в Господа. Тоест, имаме двама невярващи, единия повярва, невярващия не иска да живее с сектанти, напуска. Брака се разрушава и той, който е останал сам вярващия, има право да се ожени, ама само за вярващ. Ама само за вярващ. Виждате ли идеята? Само за вярващ. Това означава, че този брак не е сключен между вярващ и невярващ. Такива неща у Библията няма. Ама как да няма, баба Мецо? Ето тук пише, не се знае, мъжа ще спаси жена си и жената ще спаси мъжа си. Какво говориш, баба Мецо? Лъжиш ме, лекичко ме слъгваш. Ама на вашите религиозни правила. Намери ми го тук черно на бяло ми го намери. По време на движението да видя. Може ли? Знаеш ли Библията? А? Да, знаме. Ма трябва да спа. Значи не я знаеш. Еми, не я знам толкова много. Па дори да ти я цитирам по памет, съвсем друго е тук да ти го покажа, а? Или ти кажа къде се намира. Вземиш Библията и се отдариш главата един път. Силно, ама силната е тъй, губата, силната е са. Изцапаш с Библията в главата. А? Тъй, малко ма етап направим. Нека да дочетем той нещо, че имам още някоя минута. Пише така, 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 пише за девиците. И в края на главата, 1 Коринтияни 7 глава, 39 стих пише: жената е обвързана до тогава, докато е жив мъже, но ако мъже умре, е свободна да се омъжи за когото си иска, но само в Господа. Тоест, ако мъже умре, тя е свободна да се омъжи, но само в Господа, но само в Господа. Разбирате ли? Имаме ограничения. Нека да се върнем нагоре малко.
А на жени ти поръчваме, то не аз, а Господ, жена да не напуска мъжа си, но ако е напуснала, нека остане неумъжена и нека се помири с мъжа си и мъж да не оставя жена си. А на другите казвам аз, а не Господ. Ето сега Павел прави частно тълкуване. Ако някой брат има невярваща жена и тя е съгласна да живее с него, да не оставя. И жена, която има невярващ мъж и той е съгласен да живее с нея, да не го оставя. Защото невярващия мъж се освещава чрез жената и невярващата жена се освещава чрез своя мъж. Иначе децата ви щяха да бъдат нечисти, а сега са святи. Но ако невярващия напусне, нека напусне. В такива случаи братът или сестрата не са заробени. На какво не са заробени? На брачния закон. А на другите казвам аз, а не Господ. Аха. Значи тук е грешката при мене. Че Господ не го казва, но Павел го казва. А в предното Господ казва жена да не напуска мъжа си. Ако е напуснала, нека остане неумъжена и нека се, или нека се помири с мъжа си и мъжа не остава жена си. Така, завършихме го това нещо, сега ще натисна паузата и ще намеря нещо на търсачката. Записваме ли? 2 Коринтияни, 6 глава, 14 стих. Не се впрягайте с невярващите, защото какво общо имат правдата и беззаконието? Или какво общение има светлината с тъмнината? Или какво съгласие има между Христос и Велиал? Или какво съучастие има вярващия с невярващия? И какво споразумение има между Божия храм и идолите? Защото ние сме храм на живия Бог, както каза Бог, ще се заселя между тях и между тях ще ходя и ще им бъда Бог и те ще ми бъдат народ. Затова, цитат. Излезте сред тях и се отделете, казва Господ, и не се допирайте до нечисто, и аз ще ви приема, и ще ви бъда отец, и вие ще ми бъдете синове и дъщери, казва всемогъщия Господ. Впрягането, брака е впрягане, в общия хомот. Нека да прочетем. Впрягане, общо, общение, съгласие, съучастие, споразумение. Всички тези неща не се отнасят само за бизнес с невярващи, но те се отнасят и за брака. Защото впрягането в бизнеса може да се разтрогне, ама в брака, знаеш га. Впрягане, общо се решават, общо са впрегнати, общо се решават, съгласие трябва да имат. Как ще съгласиш Христос и Велиал? Той служи на Велиал, ти на Христос. Той ти забранява, ти не можеш служиш на Христос. Ти служиш на Христос, тя на Велиал. Хой напред-назад са джазка стоване, как ще стане тази работа? Какво съучастие има вярващия с невярващия? Ако си вземеш невярваш, ще носиш отговорност за съучастие и семейни решения, които се вземат под негово влияние. И какво споразумение има между Божия храм и идолите? Божия храм сме ние. Всички, които са невярващи, тези тела са храмови на идолите. На какви да е други духове? Разбрахте ли? Защото ние сме храм на живия Бог. Точка по въпроса. Тъй. Относно това дали не е позволено да се вземе невярващи мъже и жени, нека се върнем към Стария Завет, защото Новия Завет във всичко е стъпил към Стария Завет. И хората, които са писали Новия Завет, са позовали винаги на Стария Завет. В Съдии 3 глава пише, че определени царе, определени езичници са оставени, за да бъде Израел изпитан чрез тях. Дали ще слушат заповедите на Господа, които той беше заповедал на бащите им чрез Моисей. Съдии 3 глава 4 стих. Израилевите синове живееха между ханаанците, хетейците, амурейците, ферезейците и евейците и евусейците. Опа! И се вземаха дъщерите им за жени и даваха дъщерите си на синовете им и служиха на боговете им. Разбирате ли, когато се сключи брак в древен Израел на израелтянин с езичник, невярваш, необрязан в случая,
Научават се имената на боговете, приемаш техните традиции и служиш на боговете. Няма друга версия. Това е забранено. Това е забранено. Още от Стария Завет и продължава в Новия Завет. Дори мъдрият цар Соломон, който беше угоден на Бога и прочут с мъдрост, вижте греха на Соломон. Първо царе 11 глава 6 стих. И Соломон извърши зло пред Господа. И не следваше напълно Господа, както баща му Давид. Тогава Соломон построи високо място за Хамос, гносотията на Моав, той някакъв моавски бог, на хълма пред Йерусалим, там точно пред храма някъде, и на Молох, гносотията на синовете на Амон. Така направи и за всичките си жени чужденки, които кадяха и жертваха на боговете си. И Господ се разгневи на Соломон, понеже сърцето му се беше отклонило от Господа, Израилевия бог, който му се беше явявал два пъти, му беше заповядал за това нещо да не отива след други богове, но той не спази онова, което Господ беше заповядал. Как Соломон отиде към другите богове? Чрез жените си, техните обичаи, навици и религия. Ага, аде, ася! Имаме ли го на други места? Ниемия 13 глава, 26 стих. Айде, почнем от 25 стих. Връща се Ниемия да строи стените на Йерусалим и се получава какво? 23 стих. И в онези дни видях и юдеите, които бяха взели жени, азотки, амонки и муавки. Има много хуба, има баба меца, ма не са като израелките, ма обезкосмени направени, ма какви гюбеци фърлят пълна програма на пералната са невярващи, ма. Аман ваши християнки задръстени с сухмените и мустаките, ма. И половината от децата им говореха азотски и не можеха да говорят юдейски, а само езици на този или онзи народ. Да, това също е вярно. Гад невярващия са земи. Вярващия направи компромис, земи невярващ, децата няма да говорят християнски език, ще говорят невярващ език. Ще викат, че крещат са псуват, защото ще гледат мама и тати. И се скарах с тях, и ги проклех, и бих няколко от тях и ги оскубах. Ало, Библията има насилие. Ниемия с гореща кръв би ги им скуби брадите. И ги заклех Бога, като казах, да не давате дъщерите си на синовете им. И да не вземате от тези дъщери за синовете си и за себе си. Разбрали, ла? Не са грешили така израелевия цар Соломон, ало! И между многото народи не е имало цар като него, и той беше възлюбен от Господа своя Бог, и Бог го беше поставил за цар на целия Израел, но и него чужденките жени накараха да се греши. И трябва ли да слушаме за вас, че вършите цялото това голямо зло, да постъпвате невярно към нашия Бог, като водите от дома си жени чужденки? Алба месо, те говорят за чуждо племе. Сега ако аз съм българин, значи според той не мога да взема англичанка. Не, ако си българин, християнин, не можеш да се вземеш англичанка, не християнка. Ако си българин християнин, не можеш да се вземеш българка, не християнка. Разбрали ме? Защото тогава религията се определя според племето. Както и сега в много от случаите. Тоест да кажем, ти си християнин, отиваш да се вземаш една мюсюлманка, отиваш да се вземаш една будистка окултистка, отиваш да се вземаш една ескимоска, която се кланя, или една индианка, не индийка, индианка е деца кланя на великия бог Манито. Не става. Първо трябва да повярва, да конвертира, да се оставя тия работи. Има и такива клаузи в Стария Завет, при военна плячка, разграбване на градове. Какво се прави с пленените, които трябва да оставят бащиници, богове и религии, да се откажат, да бъдат обръснати, остригани, ногтите изрязани, да мине известно време да жалеят майка си, баща си, робство си и чак тогава да се встъпва в брак с тях. Така. Другото нещо, което само ще спомена, нали всички се бим в гърдите, че ние сме избран род царско свещенство, ако ние сме свещеници. Свещениците в Стария Завет са имали още по-строги правила относно това с кого ще се женят, особено свещениците. Там свещеника не може да се жени за проститутка, за блудница бивша и за чужда жена. Трябва да е свята, трябва да е от потекло и т.н. Точка по въпроса, вече ви го изясних в тёмна работа. Бог да благослови всички, да е наде мъдрост, пред твоето слово да се изравним, да се подравним
пътища и часовници спрямо него и да не му съгрешаваме. Щото е там она била много хубава, защото е там он е имал много хубави мускули във фитнеса, а нашите християни в църквата нямат мускули на бамбето. Ей, Господ, сега няма ли? Обичам тези мускулчета, тръпчинки и тук да има. Аз обичам така по-дръските жени, по-да се носят с късо, по-така да се обезкосмят. Но, ма, тия християнки, Господ, накажи на тая малко да се вкара в нормен, тук стори малко кола, маска, стори. Значи, Господи, да не. Това ли е най-важното? Не е ли по-важна светостта? Не е ли по-важна вътрешната красота на жената, защото и друго ще е примени. Абе, важно, важно, ама сега друго се идва на мен. Иначе.